Здравейте, свободни варненци! След тези 5 месеца и по време на тези 5 месеца всички ме питаха един основен въпрос. Ще успееш ли да издържиш? След това ме питаха как издържа. Издържах заради едно, заради всички вас, които сте тук и всички, които бяха тези 14 пъти на протест, които аз успях да видя по телевизията, когато имах такава възможност, и това ме крепеше през тези 5 месеца. И това, което дава смисъл, е това, което може да се храни един човек в ареста или в затвора. Да има смисъл от това, че е там. А смисъл е, че ние се събудихме. Събудихме се да видим, че можем да бъдем свободни и че можем сами да отвоюваме тази свобода. И моята свобода дължа само на вас, на никой друг. Защото ако бяхте вие тези 5 месеца да протестирате, да излизате, да говорите, да отстоявате своите позиции, аз може би нямаше да съм свобода в момента. Така че съм ви признателен и ви благодаря за това. Но тази вечер ние сме се събрали за нещо друго. Освен за това да ме посрещате, за което съм изключително благодарен, ние сме тук заради бюджета. Бюджета, който трябва да отразява едно справедливо разпределение на нашите блага, а той не го направи. Той ядоса всички. Този бюджет трябваше да бъде такъв, че да бъде удовлетворяващ за тези, които имат нужда, да насочи парите на България там, където имаме най-голяма необходимост от тях, а той не го направи. Ядоса и работодатели, ядоса и работещи, ядоса всички българи. И затова днес, заедно с София, с Пловдив, с всички други градове в България, ние сме тук и искаме да заявим, че искаме справедливост. Справедливост за нашите пари, справедливост за нашата свобода, справедливост за нашите институции, които трябва да бъдат свободни, а не да се използват като бухалки. Защото ние видяхме по най-красноречивия начин как две или три институции се използват в координация за бухалка, за да могат да отстранят негативния избор на всички вас варненци. Те го направиха с един замах, но не успяха. Не успяха, защото присвоиха манджата и защото видяха, че тогава, когато прекалят и предадат с власт и когато решат да злоупотребят и да вземат нашата свобода, ние всички излизаме и се обединяваме и казваме не. А вие всички казахте не на това, което направи. Благодаря ви за това! И се надявам, че от тук нататък, с това, което се случи, ние ще отворим една нова страница, както за Варна, така и за България. Защото ние сме тук в момента хиляди, но в момента и нашите приятели в София също са хиляди и много искам да ги поздравим от тук, от Варна, нашите приятели, които са излезли да се борят за своята свобода и справедливост. Защото когато сме обединени, всички видяхме, че можем. Никой друг не може да управлява България, освен ние, когато излезем и кажем как искаме това да се случва. А това трябва да се случва само по един начин. Той е демократичен. А демокрацията последните години в България беше потушена. Сега е време да се върнем.